като основният период, в който насочваме вниманието си към студентите, е от четвъртък до неделя, като това като възможности за реакция от наша страна е обезпечено, както каза старши комисар Муеров, с необходимия брой екипи, като от пътна полиция те ще бъдат около 200 във всеки един от тези дни. Съответно, по отношение на контрола на скоростните режими, не само студентите биха били обект на тези проверки. Обръщам внимание, че техническите средства, които ще бъдат използвани, са насочени към всички участници в движението по пътищата, като повече от 270 са техническите средства за установяване на нарушения на контролните режими, на скоростните режими, извинете, така че повече от 270 камери ще работят, в това число стационарни, преносими, стационарно преносими и мобилни системи. С тези 200 екипи ще бъдат съответно подплатени тези необходимости по отношение на скоростните режими. Тук искаме да обърнем внимание на всички празнуващи, че освен ангажиментите, които имат самите те като празнуващи, като участници в движението по пътищата, да бъдат отговорни. Приготвили сме препоръки, които са публикувани на интернет страницата на Пътна полиция, на Главна дирекция Национална полиция, на всички областни дирекции на Министерството на вътрешните работи. Препоръките са наистина с практическа насоченост, за да може да подготвят самите себе си за това пътуване, да бъде безопасно. Препоръчваме, разбира се, и алтернативни видове транспорт, ако водачите са нови, неопитни и ако са се насочили да празнуват на места, където се очаква да има и влошаване на метеорологичните условия. От друга страна, всички онези, които ще се движат, особено след празниците, препоръчваме употребата на алкохол да бъде ограничена поне за водача. Т.е. да планират предварително кой от тях ще шофира на следващия ден, той да прекрати употребата на алкохол на време, за да може на другия ден да бъде адекватен. Съответно, ако се чувстват недобре, неразположени, да изчакат малко и да потеглят на път тогава, когато водачът се чувства сигурен да управлява. Съответно, ако имат такава възможност, може и да си наемат някой да ги транспортира, за да се чувстват наистина щастливи по време на празниците. Техническите средства по отношение на контрола на алкохол, управление на моторно превозно средство след употреба на алкохол, са повече от 800, обръщаме внимание. Напомняме, че това от гледна точка на Закона за движението по пътищата е нарушение. Предвиждат се глоби, лишаване от право да се управлява превозно средство и отнемане на контролни точки, ако се установи употребата на алкохол, управление на моторно превозно средство след употреба на алкохол. А във всички случаи на управление на моторно превозно средство след употреба на наркотични вещества, това е престъпление по смисъла на наказателния кодекс. Всички онези водачи пък, на които концентрацията на алкохол в кръвта е над 1,2 на 1000, също се счита за престъпление по смисъла на наказателния кодекс и се предвижда лишаване от свобода, така че наистина нека всички да си направят добре сметката и да празнуват безопасно. Съвсем накратко само ще напомня какво е било състоянието по отношение на установените нарушения през 21 година за студентския празник. За същия период от 6 до 9 декември на 21 година е имало 38 пътно-транспортни произшествия, като 33 от тях са били леки, т.е. с материални щети. Само 5 от тях са били с ранени, от тези 38, като ранените са 8. Тези данни засягат единствено и само участници в студентските тържества. Установени са 42 случая на управление на моторно превозно средство след употреба на алкохол. 16 са водачите, при които концентрацията на алкохол в кръвта е била в границите над 0,5 до 0,8 на 1000. 9 са били тези, при които концентрацията на алкохол в кръвта е била в границите над 0,8 до 1,2 на 1000. Тези две стойности се наказват по административен ред, т.е. тук имаме лишаване от право да се управлява моторно превозно средство, имаме глоба и отнемане на контролни точки. С
17 са били водачите, при които установената концентрация на алкохол в кръвта е била над 1,2 на 1000, за което вече уточних, че е престъпление по смисъла на наказателния кодекс. Установени са 20 случая, при които участници в студентските тържества са управлявали моторни превозни средства след употребата на наркотични вещества, което във всички случаи е престъпление по смисъла на наказателния кодекс. Най-голяма част от нарушителите са установени на територията по отношение на алкохола, на територията на областна дирекция на МВР Бургас, столична дирекция на вътрешните работи и областна дирекция на МВР Благоевград и Хасково.